Хайде. Защо? Да изтем по едно бананче. Защо? И ще ходим на маратона. И как ще ходим на този маратон? Ето така. Ето, тук сме вече готови за маратона. Айде, let's go. Вече сме тук, 15 минути с Жоро и Пепи. Заграваме за UCR маратона. С нас ли сте? Айде! Няма ги вече, Петица. Нашите бащи. Гордеем се с тях. Не си с нас. Може ли да се покажем? Може ли? Да. Дай друго. Заповядай! Кой ще? Но виж, що говорите?